Вашата фирма произвежда специализирано оборудване и инструменти. Как се насочихте към тази дейност? Аз съм работил дълги години в бившия завод Болшевик. Сега в момента се казва Цератицит. И там съм се занимавал с машини за производство на металорежещи инструменти. Произвеждал съм машини в един голям колектив, в който работеха около 120 човека работници, монтьори, стругари, фрезисти, шлейфисти, около 40 конструктори. И след 90-та година не ми хареса тази работа и реших сам да си създам такава дейност. Първите стъпки, които ги направих, бяха с износ за една френска фирма, която доста години работехме. Около 15 години работехме с френска фирма. Произвеждах им машинки разни, специализирани такива инструменти, които те ги изнасяха в Щатите и полека се утвърдих като производител на такива неща. Самата фирма СИМ говори специални инструменти и машини. В близкото време започнах да произвеждам машини съвместно с други фирми, където те правяха електронното управление, аз правях механичната част. И имам добри успехи с АМК, например, в Габрово, където направихме в един басейн за изпитване на образци на кораби във Варна, във Варненския технически университет. Направихме да се показва вълнение мъртво, 10 бала, да се изпитват образците на ностроящите се кораби. Много добре се представихме там. След това почнахме да правим машини за лазерно надписване. На инструменти, на детайли. Трябваше ли да преодолеете много препятствия по пътя към създаването и утвърждаването на фирмата ви? Първото нещо, което е, почнах да правя сметка на всяка една стотинка. И всяка една хартийка, която си пишех, я пишех от двете страни. Защото реших да си направя фабрика. Нали, то два пъти съм, не е много хубаво да го казвам, два пъти съм достигал в едни дни, където съм ял само сух хляб в семейството. До такава пестеливост. Вече те неща съм ги преодолял, нали? И успях да си направя за година и половина фабрика на жълтеж. Преди това работех тук в една работилница по-малка, която беше около 400 квадрата, сега на 1000 квадрата. Значи това е 1 декар производствена площ, където машини съм си накупил, оборудвани допълнително, технологично. И нещата в новото време, тъй след 99-та година, вървят по друг начин. Какво дава работата на един бизнесмен, успех или авторитет? Какво ви мотивира в дейността ви? Аз до момента имам 53 години трудов стаж. Нали, свикнал съм да работя постоянно, дава ми хъс да работя. Не мога да се спомня от колко време съм ползвал болнични. Ходя някои пъти по почивка, но работя и събота и неделя. И ми доставя голямо удоволствие да работя. Да се занимавам с иновативни технологии, с нещо непознато, което да го усвоя в производството. Да чертая, нали, машинни детайли, да изпитвам нови инструменти, които да се реализирам на пазара като водещ. Нали, доколкото успявам. Има и други хора, които имат същите намерения. Нали? Не съм единствен аз. Според вас късметът важен ли е при утвърждаването на една фирма или има и други фактори? Основният фактор е упоритостта, трудолюбието. Късмета е на тотото. Ако отиши да че късмета е, ако си упорит, да имаш хъс, постоянно да работиш, да търсиш качество, да търсиш клиенти, да ги обгрижваш, да им помагаш. Това е, нали, което се постига в бизнеса. Да се развива. Имате ли неосъществени бизнес планове и какви са те? Много са неосъществените ми планове.
Нали, имам намерение да правя те по-големи работи, нали, машини за металургията, за тежката металургия, нали, такива машини да правя. В момента участвам в един такъв проект, нали, доста голям европейски, който е основният дейност е в Румъния. Се стремя да развивам постоянно с нови неща да изработвам, защото човек става по-търсещ, по-актуален става те в съсловието, където го търсят, нали, за неговата продукция. Как бихте мотивирали младите хора, които искат да се занимават с бизнес у нас? Първо, значи мотивацията ми да почнат да учат от първи клас. И оттам да почнат да се стремят. Да учат не само науки, свързани с, примерно, с бъдещата им работа, да учат, да станат всестранно развити, да учат история, география, нали? Особено българската история. Може да в тази история да надникнете тук в близките години, след 1900 година, нали, как се е организирало след войната 1877-8 година руското русия, как е започнало да се развива бизнеса. Нали, това е в историята. География трябва да се учи. Трябва да се учи български език. Да се познават българските писатели, българските поети. Нали, и същевременно да се учат и езици, които са популярни в света. Английски, руски, немски. Нали, това също е от голямо значение за един човек, който желае да се развива. На кои големи габровски индустриалци от миналото се възхищавате? На какви бизнес уроци са ви научили те? Ами аз, когато започнах да работя 1961 година, още бяха живи тези хора, които са работили преди 1944 година. И бяха един такъв, така, бай Тодор Недялков. Той е учил в Виена и започнах да работя пред него. Да се занимавам с електротехника. И много неща в дисциплината, трудовата дисциплина, технологичната дисциплина, нали, съм го научил от него и нещо. В колко часа да бъда на работа, нали, как да идвам на работа, в колко трябва да се тръгвам, да спазвам, нали, кодекса на труда, всички тези работи. И най-много съм се научил да работя качествено с такива стари, нали, габровски индустриалци и други работници, които са били по-възрастни от мен с 20-30 години, 40. Другото, което много са ми помогнали, учителите в механотехникума, които предаваха такива не български, руски и немски, а другите науки, които предаваха механика, и всичките са завършили в Прага, в Виена и в Мюнхен. Тези хора бяха изключителни. Нали, те ни предадоха на нас и нещо, което още не можем да го забравим. Как да се стремим към учението, как да се стремим към отношението към нашите приятели, към нашите близки, към обществото. Смятате ли, че бизнесът трябва да влага средства в развитието на Габрово и неговите жители? Какви са сферите, които бизнесът трябва да подкрепя? Ами, той са желания на всеки един бизнесмен. Едни подкрепят, примерно, културата, други подкрепят спорта, други подкрепят болницата, нали, образованието подкрепят други. Нали, постоянно бизнесът трябва да подпомага това нещо, да увлича младите хора да стават последователи, за да има развитие на обществото. Били сте президент на Ротари клуб и Лайънс клуб в Габрово. Разкажете ни повече за дейността си в тези организации. Значи първо за Ротари да кажа, защото там съм станал през 2002 година. Нали, член, няколко години ме кандидатстваха да стана. Видях, че значи, той общество, което е международно Rotary International, допринася за развитието на света в някои области. В България Rotary е помогнало много за неща. В Габрово имаме дарения в Габровската болница за няколко дарения. Имаме за по 1 700-800 хиляди лева. С помощта на американски клубове, значи организираме
Имаме дарение на пожарни на техника. Първото осветление, което е направено така архитектурно оформено на църквата Света Богородица, която се намира в центъра, го извършихме ние за около 18-20 хиляди лева. Много сме поддържали деца в математическа гимназия, в Априловска гимназия. Пращали сме деца на обучение в Германия, в Финландия, на обмен, на младежки обмен, които отиват в ротариански семейства, там ги издържат, стоят по 15-20 дена и се връщат. Лайнс клуба се запознахме с управителя на болница в град Алц, който е побратим с Габрово, преди около, може би, 10 години. И полека се развиха отношенията много добре Габровската община с общината в Алц. И при една среща с него и се стигна до едно предложение от този шеф на болницата в Алц. Ако направите до края на септември, той беше по разговора през април, ако направите до края на септември Лайнс клуб в Габрово, ние ще ви подарим КАП лаборатория. Нали, това е едно дарение, което е огромно. Нали, организирахме там всичко, поканиха ме след това на откриването на болницата в Алц. Там закупиха 5 такива апарати, нещо изключително. И продължаваме се занимаваме с такива, мога да кажа, добрини. През 2013 година получавате наградата заедно за индивидуален дарител с каузата и наградата Дарител на годината 2012. За подкрепата ви на инициативи в Габрово, споделете ни какво ви мотивира в дарителската дейност. Нали, мотивирам, той, че помагам на хората с това нещо. Съм очаквал, че ще ме определят за дарител на годината. Нали, нямам такива стремежи да ме много афишират. Нали, най-важното е да има удовлетворени хора, да разберат, че обществото се нуждае от такива. Нали, дарители да има, нали, които да правят полезни неща и да обличат обществото в, нали, и особено младите хора.